Здравейте! Вие сте с Healthylicious и коледните празници наближават. Остават само няколко дни до Бъдни вечер и Коледа. И като цяло исках днес набързо да си поговорим за изобилието от храна по празниците, за това дали се чувстваме виновни, какво да едем. Наскоро направих нещо като Q&A в Instagram и получих няколко въпроса от сорта на дали ще си позволявам да ям всичко по празниците, дали е редно, дали трябва да се ограничаваме, какви неща обичам по празници, изобщо цялата тази diet culture, която ни е заоградила супер-супер много и като цяло ни турмози по един или по друг начин. Моето виждане е, че празниците са време, което да прекараме със семейството си, в време през което да се чувстваме обичани, заоградени от усмивки и наистина просто едно ценно и смислено време с семейството, в което да си говорим, да се забавляваме и реално храната, която се намира на масата, няма никакво значение. Тя е нещо около което ние се събираме, но не е нещо, което ни дава някаква лична стойност. Не се превръщаме в провал, ако сме яли твърде много, не се превръщаме в човек, който не си струва, няма воля, не става за нищо. И изобщо цялото това напрежение, което сами слагаме върху себе си, е много по-лошо. Визирам, че празниците, Коледа, Нова година са няколко дни, дори седмица да кажем, и на фона на всички останали седмици през годината няма никакво значение, че сме яли малко повече храна, че сме стояли малко повече на масата, не сме тренирали, не сме се движили и всякакви такива мисли. И като цяло това, че сме решили да изядем нещо, няма нищо лошо в това, защото според мен е много по-лошо да стоим на масата и примерно да виждаме сърмите, тиквеника, каквото и да е, питката, неща, които обичаме, но да сме се сипали малко салата или една пържола с зеленчуци и като цяло да прекараме примерно няколко часа гледайки парчето тиквеник и мислейки си колко много искаме да го изядем и премисляйки дали да го направим или дали да не го направим и през цялото време се едно измервайки това нещо. Това изгубено време и тази енергия, която влагаме в това е много по-вредна, отколкото това да изядем самия тиквеник. Или после мислите, след като дори да сме се убедили, че можем да го изядем, после мислите, които постоянно ни обземат и превземат, че сме чувстваме виновни, че ще надебелеем, че това е вредно, че има захар, че има брашно, има глутен, има ели си колко хикс калории, колко много ще ни навреди, как веднага трябва да тренираме или как няма да ядем на следващия ден. Или как, да, яли сме и след това сме на детокси, на плодове и на разтоварващо хранене. В крайна сметка няма нищо лошо. Много по-хубаво е да се насладим на храната, да осъзнаем, тя е вкусна, тя е направена с любов, тя е там да ни събере със семейството. И най-вече ни носи удоволствие и това е факт. И няма нужда да се натъпчем, да изядем цялата тава тиквеник, само и само защото си мислим, че повече никога не може да го направим. Нагласата, че всеки ден можем да ядем тези неща, е много по-добра, отколкото нагласата, че по принцип не консумираме нищо такова и едва ли не, когато си го позволим на празниците, преяждаме. Защото просто се опитваме да запълним една празнина в самите себе си и в цялото това ограничение и в един момент храната става такъв защитен механизъм, който просто ни обзема и да, става нещо, което ни вреди много повече. Така че лично моят съвет е да не се чувствате ограничени и зле по празниците, ами да се насладите на момента, да го прекарате със семейството си, да ядете каквото ви се иска, без да е твърде много, без да е твърде малко, просто послушайте тялото си, няма нищо лошо да ви е тежко, няма нищо лошо да сме яли повече или 5 пъти на ден вместо 3 основни хранения, да сме стояли няколко часа на масата, защото знаем, че когато стоим дълго на масата, ни се иска се да си вземем нещо, да си чопнем от това, от това и всякакви такива неща. И като цяло в това няма нищо лошо. Защото това е Коледа, това са празници, няма нужда да ни е страх от тях, няма нужда да си правим ясен план и да
си казваме, че ще се ограничаваме и какво ще ядем и всякакви такива неща. Така че просто се наслаждавайте, просто бъдете щастливи, бъдете със семейството си и се наслаждавайте на хубава и вкусна храна. А какво по-хубаво от това да си я приготвите сами с хубави съставки, да прекарате още време с любимите си хора, приготвяйки храната или да подарите различни сладки. Като цяло може да откриете в Healthylicious различни рецепти за мединки, слимец, всякакви подсладители, изобщо приятни неща, с които да се експериментира. Така че ще се радвам да ми оставите коментар тук в Instagram, където ви е по-удобно с вашето мнение за празниците, дали се ограничавате, дали или пък дали преяждате, или изобщо каква е нагласата ви. Но за мен най-важното е нагласата, баланса и това просто да се наслаждаваме на момента и да не си пълним главата с самообвинения, планове, мисли и изобщо всякакви крайности.